за славата на бойното знаме. Заклех се! Заклех се! Първият випуск млади старшини от специалност военна медицинска сестра положи военна клетва във Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. Знаете, че може би няма по-големи ценности от тея, на които вие сте решили да посветите вашия живот. Да служите на страната си и да полагате усилия за опазването на живота и здравето на хората. Първенец на випуска е младши сержант Женя Лазарова. Тя е родом от Бургас, но през 2017 година мечтата ѝ да помага на хората я води във Варна, където завършва Медицинският университет професор доктор Параскев Стоянов. Първо, това е дълг, чест. Самата професия на медицинска сестра е нещо, което смея да твърдя, че изключително много съм искала, дори след кратко колебание. Медицинския университет ме научи да я ценя като професия и отблизо в стажовете се убедя, че това е моето нещо. А за военизирането мисля, че е ясно. Казал го с две думи – слава, чест, дълг най-вече. Капитан първи ранг Емил Йорданов приветства девете военни медицински сестри с думите, че военната клетва е свята традиция, водеща началото си от годината, в която конниците на хана Спарух преминават Дунав и се заклеват на тази земя да бъде винаги българска.